Здравейте, приятели на DечкоBG, и за много години. Желая на всички вас здраве, лично и семейно щастие и много радости с любимите хора. Радвам се, че в тази зимна вечер сте отделили част от времето си, за да бъдете заедно с екипа на DечкоBG. Аз съм доктор Татяна Матева, общо практикуващ лекар в град Русе. Тази вечер имам трудната задача да ви запозная с едно заболяване, което за съжаление показва неблагоприятна тенденция за развитие. Именно ракът на маточната шийка. Ще кажете, защо ни занимавате с това заболяване? Непрекъснато слушаме различни послания по телевизията. Не се ли толкова често се среща? Толкова ли е опасно? За съжаление, въпреки развитието на медицината, статистиката е следната. В България всеки ден умира по една жена от рак на маточната шийка. Това може да е вашата съседка, приятелка, майка, сестра. Така че, мисля, че тази неблагоприятна тенденция в заболеваемостта и смъртността от това заболяване, което статистиката ни показва, са достатъчно силни, достатъчно показателни, за да може още веднъж да повторим някои неща, които вече са известни за рака на маточната шийка. Неблагоприятната тенденция е следната. Заболяли през 1968 година 9,7 на 100 000 жени. През 2011 година заболелите са 20,6 на 100 000 жени. Ще кажете, че това може да се дължи на по-добрата диагностика, по-ранното откриване. Да, това е факт. Но за съжаление е факт и нарастващата смъртност. От 2,48 на 100 000 жени през 1968 година на 5,6 на 100 000 жени през 2008. Именно поради тези страшни цифри, аз мисля, че темата продължава да бъде особено важна и актуална, нищо, че е многократно повтаряна в публичното пространство. Какво предизвиква тази драматична черна статистика? Това е човешкият папиломен вирус. Един от най-широко разпространените вируси, предавани по полов път. Човешките папилома вируси са представители на вирусната фамилия папилома вириде. Те са големи около 55 нанометра, нещо, което не може да придобие реален размер, да добиете реална представа колко е голямо. Имат двойно верижен ДНК геном, т.е. те са ДНК вируси и се разделят на генотипове. Идентифицирани са около 200 различни типа човешки папиломен вирус, като около 30 от тях се разпространяват чрез сексуален контакт. Гостоприемникът на човешкия папиломен вирус е строго специфичен, а именно епителната клетка. Проникването в клетката се осъществява с помощта на рецептори, които все още не са напълно изяснени. Вирусът бързо прониква в ядрото на заразената клетка и се интегрира в молекулата на клетъчната ДНК. Ако си спомните, преди малко споменах, че вирусът е ДНК вирус. Именно тази му природа способства по-лесното му внедряване, размножаване и трансформация в човешката клетка. Механизмите на размножаване на клетъчна трансформация, т.е. на промяна на клетката, продължават да се изучават. За съжаление, много неща не знаем. Тепърва ще търсим, науката ще се опита да намери решение на по-ранно ниво, дори да се променят нещата. Да излезем от клетъчното ниво, което вероятно е скучно за мнозина от вас, и да се върнем в реалността. Какъв точно е проблемът, че клетка се заразява с човешки папиломен вирус? Човешки папиломен вируси са причината за възникване и развитие на различни заболявания, както доброкачествени, така и злокачествени. Факт е, че човешките папиломни вируси са с доказан онкогенен потенциал, т.е. предизвикват промяна към раково израждане. Едни вирусни типове носят нисък риск от прогресиране към рак. Например, типовете 6, 11, 42, 43, 44. Други са със среден риск от прогресия към рак. 31, 33, 35 и други. Трети са с висок риск към прогресия към рак. Вирусите от типове 16, 18, 45, 56. В голяма част от случаите заболяването не предизвиква видими изменения и клинични прояви. Доказано е, че почти половината от жените, както и повечето от мъжете заразени с човешки папиломен вирус, не показват никакви симптоми на инфекция. Те всъщност не знаят, че са болни, че могат да пренасят заразата на други, както и че те самите могат да развият някои от усложненията на тази инфекция. Какво всъщност представлява ракът на маточната шийка? Принципно, ракът е заболяване, при което определени клетки, най-общо казано, не функционират правилно. Те растат и се делят прекалено бързо, оформяйки образование, наречено тумор.
Ракът на шийката на матката носи името на мястото, където възниква. Шийката на матката представлява участък, който свързва тялото на матката с влагалището. Около 90% от рака на шийката възниква от покриващите плоски спамозни клетки. Останалите 10% се развиват от жлезистите, секретиращи слуз клетки на канала. Естествено, ракът на маточната шийка не се развива изведнъж от вчера за днес, едва ли не. Първо, определени клетки се трансформират от нормални в предракови и чак след това в ракови. За тази трансформация са нужни обикновено няколко години, макар че тя може да се развие и много по-бързо. Тези промени се означават с термина преканцероза, дисплазия и не означават рак. При някои жени, за съжаление малък брой, те могат да преминат без лечение, но по-често се налага определена терапия с цел предпазване от развитие на раково състояние. Различаваме два основни вида рак на маточната шийка. Плоскоклетъчен в около 90% от случаите и аденокарцином в около 10% от случаите. Когато ракът има характеристиките на двата подтипа, той се означава като смесен карцином. Като инвазивен се определя карциномът, който засяга по-дълбоките слоеве на маточната шийка и може да се разпространи в други части на тялото. Този процес се нарича метастазиране. Цервикалният рак не винаги метастазира, но когато това стане, той се разпространява най-често в белите дробове, черния дроб, пикочния мехур, влагалището или правото черво. Какви са основните рискови фактори, свързани с това заболяване? Въпреки появилото се мнение напоследък в медиите, че едва ли не ракът е въпрос на лош късмет и някаква случайна промяна във функционирането на клетката, медицината смята все пак за рискови някои фактори, свързани с това заболяване. На първо място това е човешкият папиломен вирус. Нобеловата награда за медицина за 2008 година е присъдена на професор Харалд Цурхаузен именно за откритието на причинно-следствената връзка между човешкия папиломен вирус и рака на маточната шийка, което даде съвсем друг тласък в профилактиката на това заболяване. Тютюнопушенето значително увеличава риска от развитие на цервикален карцином при жени, инфектирани с човешки папиломен вирус. Раното начало на полов живот, множеството и различни партньори, отслабената имунна система, например при HIV положителни пациенти, както при такива с трансплантирани органи, също са рискови фактори за развитие на рак на маточната шийка. Инфекции с други предавания по полов път, микроорганизми като хламидии, генитален херпес също могат да минат, да бъдат разглеждани като рискови за по-нататъчно възникване на рак на маточната шийка. Естествено, възниква въпросът, кои са първите симптоми, има ли специфични симптоми. За съжаление, симптомите при рак на маточната шийка са неспецифични. Най-често оплакванията се появяват, когато ракът е в напреднал стадий. Затова и профилактичните прегледи са от огромно значение. Най-честите неспецифични оплаквания при рак на маточната шийка са болки в долната част на корема, малкият таз, болка при полов акт, обилна и продължителна менструация и кръвотечение между менструалните цикли. В напредналите стадии се наблюдава обща отпадналост, загуба на тегло, оплакване от други органи в резултат на метастазиране на процеса, т.е. на разсейване. Както при всички видове рак, и тук ранното излекуване и диагноза са ключ за успешна терапия. Ранното откриване има пред се ключ за успешна терапия и излекуване. Много по-вероятно за успех от лечението на предраковите състояния, които засягат само повърхностните слоеве на маточната шийка, отколкото терапията на инвазивния вече метастазирала в други органи рак. Една удобна за ранна диагноза методика е папцето на маската. При всяко съмнение за развитие на предраков или раков процес в маточната шийка, лекарят е длъжен да проведе повече диагностични процедури, като например колпоскопия, биопсия и други. Най-големият успех по отношение на ранната диагностика на рака на маточната шийка се свързва именно с провеждането на така наречения ПАП-тест, Папа Николао тест, носещ името на учения, който го разработва. ПАП-тестът е бърз, безболезнен и ефтин метод за откриване на преканцерозни и ракови изменения в маточната шийка, като е свързан с събиране на клетки от повърхността на цервикса. Изготвя се специално цветена натривка върху стъкло, което след това се изследва под микроскоп за наличие на изменени клетки. Резултатите се описват по специална скала, свързана с висок или нисък риск от рак. Първа и втора група са нискорискови, от трета до пета са високорискови.
Всяко едно отклонение от ПАП-теста изисква провеждане на по-задълбочени изследвания и оценка. Посредством тази методика могат да се диагностицират 95% от прекансерозните и ракови изменения. Накратко ще спомена само какво лечение се провежда. Най-често това са различни хирургични методи, в зависимост от степента на инвазия, а също и радиотерапия. Допълващи методи са радиотерапията, т.е. лъчи лечение с високоенергийни рентгенови лъчи от външен или вътрешен източник, които унищожават и намаляват броя на раковите клетки. Химиотерапия – метод, който се използва при метастазиране на раковия процес в други части на тялото. Биотерапия – използват се имуностимулатори като интерферон за усилване на имунната система и ограничаване на раковия процес. Какво бихме могли да направим ние, за да се предпазим? Първо, да се предпазим от инфекция с човешки папиломен вирус, което означава безопасно полово общуване, избягване на случайни и безразборни полови контакти, ползване на кондоми, редовно явяване на профилактични прегледи и съответно изготвяне на папците на маски. Важен момент е спирането на цигарите. Профилактичните ваксини срещу папилома вирусите, причинители на рак на маточната шийка, именно подтиповете 16 и 18, са най-новото постижение на съвременната медицина в контрола на раковите заболявания чрез средствата на имунопрофилактиката. С приложението на тези ваксини се цели предпазване на младите момичета и жените от развитие на персистираща инфекция, продължаваща над 6 до 12 месеца с онкогенни типове на човешките папилома вируси, която се явява задължителен етиологичен фактор за развитие на рак на маточната шийка. България е 23-та държава в Евросъюза, която въвежда безплатната вакцинация. Така че ракът на маточната шийка не е непобедим, не е неоткриваем. Всичко зависи от нас, от редовната профилактика, от евентуалното поставяне на вакцина срещу рак на маточната шийка, природосъобразен начин на живот, спазване на безопасно полово общуване. Аз ви благодаря за това, че бяхте с нас тази вечер. Желая ви една приятна вечер и продължавайте да бъдете с екипа на Дечко.бг.